тази лекция ще разгледаме много специфична област от децата с специфични потребности. И това са надарените деца. Известно ни е, че когато говорим за надарени деца, често виждаме характеристиките им още в ранно детство. Тези деца постигат много високо езиково развитие много рано. Запомнят неща много по-лесно. Могат да четат преди връзниците си в предучилищна възраст, имат специфични познания в някои области, имат задълбочено любопитство, много бързо учат и с много добре развита моторика. Тоест, наблюдаваме ускорено развитие на деца, за които възрастта не предполага да са на подобен етап в развитието си. Интересно е, че твърде много надарени деца се диагностицират с дефицит на вниманието и хиперактивност. Но тази тенденция следва да се свърже с демотивиращата среда в образователните институции и дори и тези деца да са изключително умни, попадайки в среда, която е изцяло демотивираща за тях, не предоставаща възможности и предизвикателства за постигане на успех, те започват да се държат по различен начин. Например, да не внимават, просто защото са отекчени и поради тези причини много от тях получават тази диагноза. Да погледнем работната дефиниция за надарени деца в световен мащаб в образователните и психологически сфери. Тя гласи следното: Надарени са онези деца, които проявяват изключителни способности в една или повече от изборените области. А те са. Общи интелектуални способности, конкретни академични способности в една или повече области, например, математика, език и други, творческо или продуктивно мислене, лидерски умения, дори и в ранните години, визуални и приложни изкуства, технически способности, спортни заложби, например, изключителни способности в гимнастиката. Може също да се наблюдават такива свързани с изкуството, с музикалните способности. Чували сме за гении, които в ранна детска възраст са можели да композират откъси от музикални произведения. Това е профил на дете, което наистина е изключително спрямо своите връзници. Какъв е образователният профил на надареното дете? Общообразователното училище може да не е достатъчно стимулиращо развитието на потенциала на детето и то може да се чувства отекчено и фрустрирано. В детската градина нещата могат да стоят различно. Децата могат да се стимулират и предизвикват сами чрез играта и други дейности. Но когато като учители подготвяме уроците си и в класа си имаме надерено дете, ние трябва да включим дейности, които да развият и разширят познанията и уменията на детето. Но как точно включваме дейности, които развиват точно това дете? Продължителното отекчение в училище може да насочи ученика да намери начини да се отделя, извършвайки движения или звуци, които показват, че то сякаш е в друг свят. Това се случва, тъй като му е твърде скучно. Ако това продължи твърде дълго, навикът за концентрация върху задачите ще намалее и може да се изискват усилия да се върне отново. Това е, може би, едно от най-тъжните неща, свързано с този вид деца. Може да имаме много умни деца, но те да изгубят своя потенциал като следствие от продължително отекчение. За това се налага да вложим много усилия, за да се опитаме да ги мотивираме отново да започнат да учат и развиват себе си в училищната среда. С израстването на детето то преминава на ново ниво и това става все по-трудна задача. Открихме, че много от младите хора, които са надарени, отпадат от традиционното образование и избират да се обучават в частни образователни институции или самостоятелно в домашни условия, с образование предоставено от родители или доброволци. Основно защото общото образование не може да посрещне и отговори на техните нужди. Едно от нещата, които е много важно да отчитаме, е, че дори и много малки, надарените деца имат силна склонност към перфекционизъм. Малките деца като цяло искат да правят нещата правилно, да бъдат оценени от възрастните. Но неуспехът също може да се дължи на склонността към перфекционизъм, когато детето е толкова оплашено, че няма да отговори на високия си стандарт, че избягва да извърши задачата, страхувайки се от провал. И това е изключително важна информация. Тъй като това означава, че дори детето да получи задача, интригуваща вниманието му, която да го стимулира да участва, то отказва, понеже се страхува, че няма да се справи перфектно. Така че перфекционизмът може да има значимо влияние върху детското развитие, но за надарените деца той се явява огромно предизвикателство, което спира осъществяването на най-доброто от техните способности и потенциал. Някои деца могат да изпитват ниско самочувствие, проистичащо от усещането им, че не могат да отговорят на потребностите на техните родители и учители. Интересното е, че концепцията за перфекционизъм обикновено се ръководи от индивида, и от неговото възприятие кое е добро и кое не е, а не от учителите и родителите. Въпреки това, изследванията сочат, че малките деца, които се справят винаги отлично, не могат да се примирят, ако не са успели да се справят с нещо, чувстват се така, сякаш са разочаровали родителите си. Реално ние, учителите, сме повишили техния статус сред техните връзници с обратната връзка, която сме им подавали. Ние следва да сме много внимателни как точно наблюдаваме и подкрепяме тези деца в постигането на успеха? Интересно е, че съществуват много надарени деца, които имат диагноза дефицит на вниманието и хиперактивност. Поради това те срещат трудности да се концентрират в повтаряща се работа, която изисква непрекъснати усилия и предполага изграждането на голям обект, състоящ се от съставни части и следване на указания за достигане до крайна точка. Всички задачи, които изборих свързани с екзекутивните функции и работната памет, могат да създадат трудности на тези деца при наличие на коморбидност. Тези деца са наистина много умни, но също така имат редица предизвикателства, като например трудности да се концентрират. Това ще го обсъдим в последната лекция, когато говорим за дефицит на вниманието и хиперактивност. Тези деца са изключително умни, и могат да преодолеят голяма част от затрудненията си. Но социалните и емоционалните им постижения могат да страдат в резултат от много развитите познавателни, езикови или двигателни умения. Те могат да имат много широко вариращи резултати при оценка. Могат да имат много високи постижения на когнитивни тестове, но не и на тестовете в училище. Дейността в училище е твърде посредствена за тях. Те могат да се справят много добре в изпълнението, но тестът в училище да е твърде скучен и лесен за тях. Разлики в социалното развитие. Те предпочитат да играят с други, надарени или по-големи деца, защото тяхното функционално ниво се различава от това на техните връзници. Езикът, който използват, не е същият. Въображението не е същото. Преживяванията и те не са същите. Допълнително надарените деца имат уменията да играят по-комплексни игри, изискващи стратегии, които техните връзници не могат да разберат. Например, за едно петгодишно надарено дете, играта на шах може да е много увлекателна, докато същевременно неговите връзници искат да са спайдермен и да играят с колички. Тези деца харесват неща, които ги предизвикват повече на интелектуално ниво. Виждате как това различие отново ги изолира – правейки ги по-различни по време на режимните моменти на свободна игра в детската градина. Една също много интересна група са децата с двойна изключителност. Това са деца, които са изключително способни, но имат допълнителни трудности. Например, деца с разстройство от аутистичния спектър, емоционални затруднения, слухови, говорни или зрителни затруднения физически увреждания или специфични нарушения на способността за учене. Ако сте гледали първата лекция в този раздел, вероятно си спомняте, че обсъдихме специфичните нарушения на способността за учене. Те са една много специфична област. Например, когато имаме интелектуални затруднения, в много случаи може да определим в какви граници е коефициентът на интелигентност на детето. Ако имаме дете, което изпитва затруднения с мерената реч или с устната реч, за нас ще е много трудно да оценим нивото на функциониране на детето. Днес имаме множество тестове, които ни помагат да разберем какви точно са затрудненията на детето. Но преди години, ако дете бива регистрирано с слухови, говорни или зрителни нарушения, или физически увреждания, то просто е било третирано като необучаемо. Тази теория категорично се опровергава в началото на 21 век. Децата, които имат затруднения в една област и са надарени в друга, противоречат на всеобхватната надареност фраза, която включва способности или таланти във всички академични области. Те имат основата да успеят във всички тези области. Децата, които демонстрират изключителни способности и същевременно имат езикови нарушения, Притежават забележителен талант и възможности в една област, могат също така да показват характеристики, които да са свързани с налично увреждане. Имам предвид, че децата от тази група могат да имат изключителни езикови умения, но да имат много ниски умения за спелуване. Тоест, вербално те се представят много добре, но писменно съвсем не. Децата, които са идентифицирани като надарени, също изпитват затруднения в училище. Те често са определени като недобросъвестни, което би могло да се дължи на ниска самооценка, липса на мотивация или дори на мързеливост. Това е защото задачите често са толкова лесни за тях, че дори не си заслужава да опитват. Спомнете си частта, в която обсъждахме мотивацията. Колкото училището става по-предизвикателно, толкова учебните трудности нарастват и могат да ескалират до точка, в която детето да се представя значително под нивото на връзниците си. В крайна сметка, продължителното им неангажиране и нарастването на академичните трудности воде до там, че детето отпада от училище. Затова е важно да успяваме да предизвикаме тяхната мотивация и интерес. Децата, чиите обучителни трудности са много тежки, обикновено се разпознават като деца с затруднения, но в най-честия случай, ако те имат изключителни възможности или ценни способности, те не се разпознават или адресират. Налични са сериозни трудности при оценяването на тази група деца. Както споменах по-рано, тестването със стандартизиран тест за коефициент на интелигентност често води до подценяване на възможностите на децата. Ако е лесно да се оценят възможностите на надарените деца, които нямат обучителни затруднения – то групата на децата, които са надарени и имат обучителни затруднения, е доста по-предизвикателна в това отношение. Защото, ако си припомним коефициента на интелигентност при тежки или дълбоки интелектуални затруднения, когато се срещаме с тези типове нарушения, не би следвало да изключваме възможността детето да има изключителни способности в някоя област. Това е една от групите с трудности за определяне на наличен талант. При третата група характеристики ще разгледаме деца, при които възможностите и затрудненията се повлияват едни от други и поради това се смята, че те имат средни способности. Това се дължи на факта, че учениците обикновено представят средни учебни постижения, не показват видими затруднения или специални образователни потребности. Техните обучителни трудности обикновено нарастват до ниво, в което започват да се подозират специални образователни потребности. И така, детето може да притежава редица способности, но затрудненията могат да ги маскират и те да не се разпознаят. Нека си припомним примера за езика или, например, при музиката. Те не са способни да четат ноти, но могат изключително добре да свирят на музика. Едно от предизвикателствата пред нас в детската градина е да определим дали тези деца просто се развиват по-бързо от своите връзници или са надарени. Отново това ни връща към идеята за необходимостта от системно наблюдение, регистриране на поведението, провеждане на дейности, предизвикващи поведението на детето, опити да се проверят уменията, които са типични за следващия етап в развитието. Следва да обясним в детската градина или училището как може да фасилитираме развитието на тези деца. А това може да се случи само тогава, когато ние познаваме. Много добре детето, неговите нужди, ресурси, възможности и умения. Благодаря ви!